За разлика от много основни упражнения, които натоварват само ядрото, седежа в латинско натоварва вашите коремни мускули, косви мускули, бедрени флексори, квадрицепси, трицепси, рамене и гърдните мускули. Това само по себе си ви дава яснота как от само едно единствено упражнение ще извлечете максимално много ползи за много различни мускулни групи. За да застанете правилно в позицията, рамената е нужно да бъдат снижени, зоната между плешките да бута нагоре, лакътната ямка да гледа напред, което индикира лакетно заключване и ходилата да са шпиц за активиране на мускулатурата на краката. Като изтъквам без компресия, когато ръцете са близо до седалището, това не значи, че тя тотално отсъства, но е значително по-слабо изразена, отколкото когато ръцете се поставят по средата на бедрата и напред към коляното. За целта на видеоурока ще дам примерна прогресия как да научите най-трудния вариант, а именно този на земя, когато ръцете са на ниво бедра. От него ще извлечете най-много ползи. Ако се учите от мен, няма да избягате от предварителното разтягане на зоните, които биха възпрепятствали правилното изпълнение на елемента. За L-sit разтягаме добре краката. Почвате с повдигания само на седалището с ръце на ниво бедра и ходила на земята. Гоните 15 не много бързи повторения. Следва аналогично упражнение, при което отлепяте и вдигате седалището възможно най-високо и редувате по 6 повдигания на крак. Накрая, преди да се снежите, оставяте с повдигнато седалище за 10 секунди. Ако варианта с поставени ръце на ниво бедра е труден, то пробвайте като ги поставите на ниво таз. Не забравяйте раменото снижаване и избутването в плешките. За следващото упражнение си подгответе чорапи и по възможност седнете върху плъзгаща се настилка. Повдигате седалището, плъзгате ходилата напред и събирате максимално назад и нагоре, за да усетите силна компресия в коремната стена. И така стигнахме до най-интересното упражнение за изграждане на компресия, а именно вдигане на изпънати крака от седнало положение с ръце до колената или напред към ходилата. Не забравяйте шпица. Колкото по-напред изнасяте ръцете, толкова по-трудно става упражнението. Ако в началото ви е много трудно, сложете ръцете 10 см пред таза. След като сме добре усвоили предходните упражнения, следва да преминем в даден момент към отлепяне от земята. Първоначално с присвити крака в коленете, следвано от редуващо изпъване на краката, задържане с един изпънат крак и накрая с леко присвити крака в коленете.
Повече от това с питанки в коментар под видеото. Не забравяй да се абонираш, споделяш и да раздрусаш камбанарията, за да ехти при всяко ново видео. Благодаря.